Банката може да закрие сметката ти, дори да нямаш никакъв дълг и не си нарушил закона. И това се случва много по-често, отколкото хората предполагат. Съгласно член 53 от Закона за мерките срещу изпирането на пари, банките са длъжни да извършат идентификация и проверка на своите клиенти. Това включва установяване на самоличността, актуализиране на личните данни, информация за дейността и произхода на средствата и установяване на действителния собственик. Затова банките често искат декларации, актуализиране на личните данни, информация за бизнеса или доходите. Това се прави, защото съгласно член 53 и 54 от Закона за мерките срещу изпирането на пари, банките са длъжни да извършват текущо наблюдение на отношенията с клиентите си. Ако клиентът откаже да предостави необходимата информация, законът задължава банката да прекрати отношенията. С други думи, банката не закрива сметката по свое желание, тя го прави, защото законът не ѝ позволява да работи с клиент, чието данни не може да провери. Затова, когато банката поиска актуализация на данните ти, това не е формалност. Това е законово изискване, което може да реши дали сметката ти ще остане активна.